Айде, готови, моля да се трудя. Камера. Магнитофони. Работи. Камера. Къде? Тръгвам. Тръгвам си. Тръгвам си. А къде отиваш? Не знам. Огледайте се му. Защо ми си рекал? Край, втори ги. Този път с целувка ходиш. Ами, колегата нещо се парира. Аз бях готова. Още, значи ситуацията е същата. Е, хубаво. Ама... Само, че избягай реплики от роден, защото си рекал. Това е по-друго. Давай. Последно. Майка и баща. Имам чувство, че ме напускаш. Вярно ли? Тръгвам си. Къде заминеш? И аз не знам. Саша, това как се струва? Добре, малко леко изкуство. Да. На сълзи, ако да ще... Финалката. Значи така. Трети път. Течен път. Не, трети, не, чакай да те целуна. Да. И си отида на място.